We're in Pazardzhik, House Museum Stanisław Duspevsky. That is his home. We're going inside. Original. The entry it's 2 euro per person. Благодаря ви. Нещо естествено. Там може всичко си е. Маса за игра на карти. Те са невидими. Те са невидими. Да, това са много силно увеличени. Не избледняли, те просто... Значи, как е с какво? Това хартия невидими. Не, просто те са на 100 години. Всичко само... Обаче обичал. Имал е два. Не, аз работя тук. Да. Никой не живее вече тук. Особено през 77 година съм живела тук. Преди 50. Въпросната Одеса. These are the original furnitures which he used. It's on the wall. This drawing is from St. Petersburg, Russia. So he was drawing icons, and these are pictures in his living room there on the wall.